На кой се сърдиш, че нямаш пари? На държавата? На работодателя? На родителите си или никога не си погледнал в огледалото? Истината е, че никой няма да изгради живота ти вместо теб. Парите не идват при този, който чака. Те идват при този, който се развива, поема отговорност и действа. Всеки ден имаме избор да се оправдаваме или да изграждаме бъдещето си. Аз също разбрах, че ако искам различен резултат, трябва да направя нещо различно. Затова избрах да развивам бизнес с Aquasource. Бизнес, който ми дава възможност да помагам на хората да се грижат за здравето си, докато изграждам допълнителен доход и общност от амбициозни хора. Ако и ти си уморен да чакаш някой друг да промени живота ти, може би е време да направиш първата крачка. Пиши ми налично с думата старт и ще ти покажа как можеш да станеш мой бизнес партньор в Aquasource. Не обвинявай обстоятелствата. Започни да създаваш възможностите си още днес.